Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колеги горвечи. Хайде, връщаме се в онези времена, когато се отстрелваха мутри, барети и бизнесмени. Ала. Вчера видя какво стана. Та вчера беше застрелян бившата барета, политик и бизнесмен Алексей Петров, който през 2010 година беше обвинен и задържан, че е лидер на престъпната организация. Секретно наречено Октопод, което се е занимавало с рекет и изнудвания. Но през 2014 година това дело е прекратено, защото както винаги нашата прокуратура и следствието не могат да съберат достатъчно доказателства, за да се продължи делото. И през 2021 година той е окончателно оправдан по делото Октопод. Та през 2002 година се извършва първият неуспешен атентат срещу него. Тогава той е прострелян в гърдите и в крака, но се оправи набързо. През 2015 година се извършва още един атентат. Пак неуспешен. Тогава стрелят по него с гранатомет, но той се отървава само с леки наранявания. И след това той беше обявил награда от 100 000 долара за този, който му съобщи кой е поръчителят. Той почва и собствено разследване, за да открие извършителите. Дали е имало успех неговото разследване, не се знае. Той беше сътрудник на Националната следствена служба и съветник в Държавна агенция по национална сигурност. Той беше сред основателите на Съюза на бившите барети. Имаше и няколко застрахователни компании, от които най-известната е Лефинс. Той е собственика. Алексей Петров не е дребна риба. Той винаги е бил вътре в службите за националната сигурност и ги знае работите. И има здрави връзки там. Имаше и много сериозно влияние сред политиците, включително и Бойко Борисов. Той беше един от най-доверените хора на бившият главен прокурор Никола Филчев. Рано или късно на всеки му иде деня. Та вчера той беше застрелян в софийския квартал Драгалевци, в компанията на една 40 годишна жена, която също е много тежко ранена. Та разследването още продължава, но по първоначални данни убиецът е бил с ловни камуфлажни дрехи и е стрелял с автомат. А дали ще се открие убиеца? Едва ли. Щото като се върнем назад в историята, такива показни убийства ни показват само едно, че не могат да се разкрият. И делата прашастват по рафтовете на следствието и на прокуратурата. Та едва ли и тук убиецът ще бъде открит. Както и да е, отиде се още един от старата школа на андърграунда в България. Ко да кажем, мир на прахуму, а на вас живи, здрави и до нови срещи.